казвам се Мария и съм добряк по програмата EVN за България. В рамките на тази програма, чрез доброволчески труд и чрез средства, които компанията ни дава, се опитваме да правим устойчиви и смислени проекти, с които да помагаме на природата и на обществото. Много сме щастливи, че тази година намерихме съмишленик в лицето на WWF България и ще ги подкрепим в възстановяването на една крайречна гора край река Марица, град Стамболийски. Днес засаждаме жълъди от летен дъб, които събрахме съвсем наскоро с ваши колеги от EVN. За мен работата ни с EVN е страхотен пример за работа с мисъл за бъдещето и за природата. Днес съдим жълъди, опитваме се да възстановим точно дъбовете, които са най-внушителните и най-старите и най-величествените гори. И благодарение на EVN и усилията, които полагат, се надяваме, че този път ще имаме по-добър успех. Днес дойдех да насадя едно дърво, защото това нещо ме прави щастлив и мисля, че всеки един човек трябва да го направи. Днес сме се събрали, за да подкрепим бъдещата крайречна гора край град Стамболийски. С подкрепата на EVN България, WWF продължава възстановяването на крайречни гори. Крайречните гори са от изключителна важност, защото пречистват дъждовните води и водите от населените места и укрепват бреговете, като ни предпазват от наводнения. Това, което правим, е да окопаваме фиданките, да правим около тях едно легалце, да слагаме мулч, за да може влагата да се задържа и те да имат повече възможност да оцелеят. Важно е да се грижим за залесените фиданки, а не само да ги положим на терена и да си мислим, че с това сме залесили.